Добър вечер! Тази нощ на отделни места в западните райони ще има превалявания. Условия за значителни валежи има в северо-западна България. И през утрешния ден облаците на западната половина от страната ще са повече. Отново на места ще превали и прегърми, вятърът ще е доумерен и дневните температури ще бъдат малко по-ниски. На изток времето ще е различно. Там ще има много слънце, след обяд пак ще бъде и горещо, като температурите ще се качат до 31-36 градуса. И утре времето ще е подходящо за плаж. Ще е слънчево, а водата топла. На юг вече достигна 29 градуса. Вълнението ще бъде 1-2 бала. Над планините в западната част от страната ще има превалявания и гръмотевични бури. Ще духа слаб до умерен вятър от юг-югозапад. Атмосферното налягане ще е по-ниско от средното за месеца. Днес над северо-западните райони от Балканите имаше значителна купесто-дъждовна облачност. Утре над западната част от полуострова се очакват валежи, придружени от гръмотевици. Над източните райони ще е слънчево и горещо. Днес над по-голямата част от континента облачността беше значителна. Проливни дъждове паднаха над западните райони на Австрия и Хърватия. Валежите предизвикаха наводнения и свлачища. Има затворени пътища, наводнени къщи и улици. Утре над Западна Европа и Скандинавския полуостров ще е облачно и дъждовно. Хладно и с превалявания ще бъде и в страните от Централна Европа. Над източните райони от континента ще се задържи слънчево и горещо. У нас в неделя на места в източните и планинските райони ще превали и прегърми. Понеделник и вторник ще бъде слънчево, а температурите малко по-високи. Следобедните часове е възможно да превали и прегърми над планините. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!